И брата и сестри, искам да се обърна към всички пастори, защото като ги гледам в TikTok, просто си чуда и си мая защо има такива подигравки. Защото нямам думи просто да казвам, аз не съм човека, който да съда. Спрете са, братя. Спрете са, братя. Всекой се прави, че е царява от Божието сила. Спрете, братя. Аз вярвам, че има Бог. Нашия жив Бог. Аз вярвам. Ма всекой пастор, който е застанал на трона, има ли право всекой един да застане пред трона, без да е минал семинарие, водно кръщение? И ние заставаме и говорим за Бога. Спрете да се осъждате, братя, пастори. Спрете да се осъждате, защото Божието царство наближава. Защото силата на Бога идва. Защото Бог казва: аз съм Алфа и Омега, началото и края и началото. Братия, спрете да показвате на TikTok. Това не е всичко от Бога. Защото Антихриста вече е тук. Антихриста вече е тук. Имате ли тази любов? Имате ли тази страст към Господа? О все сърце, о все душа. Вие да приповядвате. Некой оставил ли ви на този трон? Оставил ли ви на този трон? Имате ли тази вяра? Братя, остройте си семействата първо. Помолете се към Господа и Господ ще ви даде сила да приповядвате. Не стяло, не сяло, всеко е застанал на трона и проповяда и казва, че Бог и царява. Не, братя, Бог и царява чрез този, който вярва с любов и със сърце към Него. Братя, Бог е казал, че когато е бил началото, когато Нойското начало е било, тогава света е загинал с потоп. Сега той ще дойде с огън и пламък. Покайте се! Покайте се! Оправете семействата си! Стига тия пари! Стига тия коли! Стига тия къщи! Стига това злато! Всичко е временно! Гол си дошъл! Гол ще си отидеш! Борба за дупката! Този живот е борба за дупката. Братя, не гледате ли, че каквото пише в Библията, всичко се изпълнява. 7-те печата, Божите печата, идват. 7 печат, когато ще се отвори, света загива. Пастори, приповядвайте правилно на хората, разсъцавайте хората да вярват, да обичат, да прощават, да ни правят грехове, да обичат ближника си, да обичат майка си, баща си и да живеят дълго на земята. О, братя!
Осъждати са повече, братя. Осъждати са повече, братя. Осъждати са. Нека Бог да благослови цяла Европа. Знам. Всекой си изкарва хляба с труд, некой с други работи. Спрете са. Господ не може да ни траи вече. Господ не може да траи. Къщи, пари, злато, коли. Всичко е временно. Ма Господ е вечен. Господ е вечен. О, халелуя, Боже Господе, Татко Исусе. Защото Антихриста е вече тук. Не можем да служим този човек на два Бога. На Мамона и на Господ. Изберете. И не може да изпитваме ние нашия Господ. Оле Боже, прости им, те не знаят какво вършат. Халелуя, Боже. Пастори, спрете да се фърляте на тиктока. Спрете, братя. Осъждате се. Нека Бог да благослови. Всекой си носи кръста пред Господа. Всекой си носи делата пред Господа. Ама какво ще покажем пред Господа в кошницата, каквото има? Какви дела имам? О, Боже! Господ казва: всекой може да хули моето име, ма който хули Святия Дух, нито на оня свят, нито на този свят няма да има прошка. Алелуя, Боже! Алелуя, Боже! Не се осъждайте. Знам, че Бог и Той действа. Действа само с силата, с любовта, с вярата. Поклонението към Господа. Ти, братче, спри. Къде вървиш? Спри, къде вървиш? Спри си, братче. Отвори си очите и виж къде вървиш. Нека Бог да ви благослови. Нека Бог да ви даде благословение и царения със семействата си и Господ да ви прости. Амин. Алелуя.